Съвсем сигурна съм, че имате опит с настоятелността, с която децата ни понякога искат нещо. Дали става дума за някоя любима рокля на някое прекрасно момиченце, което иска да спи с нея, иска да се събужда с нея и да ходи на детска ясла с нея. Или става дума за едно упорито момченце, което е решило, че тази вечер ще яде филия с масло и нищо от това, което съм сготвила, защото искам да имат топла храна. Тази една настоятелност си има име, поне според една прекрасна дама, учен, изследователка на човешкия мозък. Доктор Тара, както я наричат накратко, казва, че това се нарича магнетично желание. Защо е магнетично това желание и защо то е толкова важно да го имаме предвид и да го научим, ако сме го забравили как се прави от децата ни. Става дума за така нареченото манифестиране, така наречения природен закон за привличането и проявлението, но всъщност доктор Тара доказва научно, че това е функция на нашия мозък. Какво обаче му е нужно, за да проявим нещо повече от заложеното ни в природата ни чувство за самосъхранение и да избираме да оцелеем вместо да получим? Ето за това ни трябва магнетичното желание.